Отиваме към прогнозата за времето. В следващите минути се пренасяме в Германия обаче първо, където беше обявено бедствено положение в провинция Саар. Кадрите с улици, които се превърнаха в реки, обиколиха света. Късно снощи бе съобщено и за една жертва. Остават напрегнати следващите часове, въпреки че нивото на водата спада. Повече за ситуацията ще ни разкаже сега кореспондентът ни в Германия Натали Пашева. Здравей! Здравейте, действително новината за жертвата дойде в късните часове. Снощи става дума за жена на 67 години. Първоначално нямаше информация за жертви. Става ясно, че в нейния случай тя е била ранена по време на спасителните операции. По-късно, за съжаление, починала от нараняванията си в болницата. Извънредно положение, както и ти каза, Лора, в провинция Саар, където положението беше сериозно в последните часове, продължава да бъде такова, въпреки че има спад на водата, но пък в други части тя продължава на страната. Продължава да се покачва, като например река Рейн, виждате тук до мен. Виждате колко голяма, по принцип това е голяма транспортна река в Германия, както знаете, но в момента нивото е сериозно покачено. Тези дървета, които надявам се виждате, всъщност това са доста високи дървета, в момента са напълно заляти. Малко по-надолу ще ви призная, че аз с моето семейство често сядам, има място къде да седнем. Тук залеза се вижда прекрасно как залязва над река Рейн. В момента мястото, на което обикновено сядаме, изобщо не може да бъде видяно. Остават напрегнати часовете, защото специално в провинция Саар, където в момента текат разчиствателни дейности, се очаква вероятно да има отново валежи в утрешния ден, което разбира се държи хората и спасителните екипи там под напрежение. Вече се разчиства. Какви са обаче щетите, все още не може да бъде казано, защото наистина тече бавно работата. Но какво се случи? Много силни валежи, изключително силни, в рамките на часове буквално превърнаха малки поточета в реки. Кадри с коли и каравани, които се носеха по улиците, буквално обиколиха света. Хора бяха евакуирани от лодки, от домовете си, защото нямаше друг начин да бъдат спасени. Стана ясно и за една история, която ми се иска да споделя с вас. Тя обиколи цяла Германия. Тук в Германия много така доброволните спасителни служби са много разпространени и момче, което е доброволно пожарникар на 17 години, спаси друго малко дете на улица, която буквално е с малко поточе, което се превръща в река. 17 годишният младеж, имаше го на снимка, реката стига буквално до гърдите му. Течението е много силно, около него летят контейнери, плуват контейнери за боклук големи. Въпреки това, той успява да спаси дете от прозореца на къща, където детето де-факто е попаднало в капан с майка си, защото двамата не могат да бъдат евакуирани. Момчето успява да спаси детето, успява да удържи на течението и по този начин спасителната операция е успешна, спасяват и майката. Но, както ви казах, продължават напрегнатите часове, защото се очакват и още валежи. Благодарим ти, Натали, за тази информация. А сега при мен е климатологът Симеон Матев, с когото започваме да гледаме по картите с трепетно очакване да видим кога ще приключат наистина тези валежи. Виждаме, в Европа е доста сериозно положението. Плевенско, между другото, и у нас, и ние пострадахме тук преди седмица, даже две май вече станаха. Какво става, Симо? Добре дошъл. Добро утро, хубава седмица. Сигурно на всички ще ми зрители. Кажеш, че нищо ненормално не се случва. Ако гледаме чисто статистически, абсолютно нормално развитие на времето за тази част на годината. Нека да не забравяме, че от средата на май до средата на юни е най-валежният период от цялата година, не само у нас, а и за голяма част от Европа, без най-южните части, където вали повече през зимата. Така че тези картинки, които сега видяхме преди малко на репортажа, се случват не всяка година, трябва да се отбележи, но веднъж на 5 до 10 години има такива ситуации. Веднага връщам лентата. У нас почти всяка година имаме такива ситуации. Миналата година Етрополе, Берковица, изобщо целият предбалкан пострада доста сериозно. Пострадват и югозападните части на страната. Страда и други, зависимост от ситуацията, която случи. За да се случи такава ситуация, първо, трябва да имаме така наистина условия за интензивни валежи, които в рамките на 24 часа изсипват количество равно на това, което трябва да вали за около месец. Падна ли такова количество, почти задължително ставаме свидетели на такива гледки. Сега много обичаме да се обвиняваме кой е виновен. Естествено, че в такава ситуация най-виновно е небето. Отваря се и сипва срещу се... природата, понякога природа, трудно може да се говорим. Обаче имаме и превантивни мерки. Превантивните мерки са свързани основно с това. Първо, култура наша.
Защо? Защото тая вода, като падне, тя търси най-лесния начин да се отече по оточната си линия. Така е, да. Тя е деретата. Ако ние сме напълнили деретата с боклуци, съответно проблеми. Второ, общините по места да се прави поне 2 или 3 пъти годишно една превантивна обход на всички дерета, ако има дървета паднали, да препречват пътя на отичаща вода, да се премахнат. И това са превенциите, които ще спасят не само къщи и покъщнина, но ще спасят и човешки живот, ако се случи нещо. А то ще се случи, защото новите тенденции в климата са именно такива. Дълги сухи периоди, последвани от периоди, в които не вали много дни, но когато вали, вали силно, интензивно, и именно в тези периоди се случват такива картинки. Добре, да се фокусираме вече тук в нашата страна. Какво ни чака тази седмица? В периода на абитуренските балове сме, започват и сватбени тържества много интензивно и през май, и юни, но да видим май месец, какво ни чака до финала му? До финала на май ни очаква нещо, което виждаме всяка година. А то е следното нещо. Обикновено, днеска малко изключение, защото от сутринта вали, но обикновено... И този вали доста така сериозно ще повали в не само в София, вали в цяла Западна България. Дори в момента към Кюстендил приближава грамотевична буря, така че в следващия час, час и половина в линията между София и Кюстендил ще има места, където ще натрупат солидни количества от порядъка на 15-20 литра на квадратен метър. След около час и половина-два тази валежна зона ще достигне и Софийско, но вече ще започне да отслабва. След обедните часове ще бъде по-приятно, отколкото в сутрешните днеска специално. Но като цяло в останалите дни, без днеска, пак повтарям, до края на май ни чака следната картинка. Сутрин ставаме, разкъсана облачност, слънцето се прокрадва между облаците, около 12 облаците се развиват, стават мощни, и в периода от 2 до 6 часа, това е периода, в който така най-често падат тези конвективни валежи от купесто дъждовна облачност, да, ще превалява и ще прегърмява. Хубавото на тези валежи е, че не вали навсякъде и няма да вали всеки ден. Лошото е, че много трудно се прогнозират къде точно ще ударят. И затова не случайно в прогнозата виждате, след обедните часове на много места ще превали и прегърми, без да може да се даде някаква конкретика. Точна локация. Защото просто тези процеси са такива, че могат да се проследят едва час, два, три максимум преди да се развие конкретния облак. Иначе, чисто прогностично, от утре до края на месеца, всеки ден някъде в страната ще има валежи, а примерно в сряда, в края на тази и началото на следващата седмица, валежите ще бъдат така на повече места, някъде на около 70-80% от територията на страната. Тук на мен ще паднат и големи количества. Да, има условия и за градушки. Но знам, че ще кажеш защо казвам, че е нормално. Защото да, нормално е през тази част на годината да имаме и грамотевици, и градушки. И тази година, за щастие, времето си спазва разписанието и не случайно всички си спомнят своите балове с това как, колко силно е валяло. Няма нищо случайно в това. Такъв ни е климата и тази година ще бъде именно така. А градушки къде да очакват хората, особено земеделските производители? Така, най-големия шанс за градушки ще бъде в сряда. Тогава има по-добри условия за валеж, за валеж от градушка. Към този момент, ако трябва да се прогнозира по-точно, територията, която може да бъде покосена от градушка, не е с голям ареал. По-голям шанс за градушки има в Централна България и, както винаги, около планините. Разбира се, може и да няма градушка, дано няма едра градушка. Може дано, да има и някъде различно от тези места, които казвам, защото и прогнозирането на градушката е толкова сложно, колкото да прогнозираш изобщо едно развитие на такъв процес като цяло през тази част от годината. Въпреки това, въпреки прогнозата, която сочи чести дъждове до края на месеца, ще има дни, в които няма да вали на доста места. Дано, ако имате някакво събитие, оцелите точно такъв ден. А пък ако сега знаеш, ако се оцели пък да вали, ще върви по вода. Дени на детето какво вещае? Дени на детето вещае много усмивки, много радостни
и детски смях ще има. Но си замете и чадърче с вас, защото остават условията за кратки валежи. Можеше да спреш само до усмивките и детския смях. Добре, вие си ги замете усмивките, пък... Добре, Симо. Да. Те първа ще видим наистина как ще се развива времето, но към момента чадъра да не го варим от колата или от дамската чанта, да го имаме предвид. Да, другото хубаво е, че все пак температурите няма да се върнат към тези ниски стойности, които бяха през миналата седмица. Приятни стойности, да, без големи горещини. И всъщност не се сърдете на тези дъждовни дни. От една страна това е нормално, а от друга ще дойде време, пак ще седна тук и ще си говорим какви горещини са ни затиснали. Така че нека да имаме спокойствие и да се надяваме, че тази година ще ни пропуснат големите наводнения. И? Естествено, нека времето бъде с нас, за да нямаме проблеми. Благодаря ти много за това гостуване, климатолога Симеон Матев, в студиото на Твоя ден. Надявам се да сме били полезни на вас, уважаеми зрители, планувайки следващите дни и седмици, всъщност до края на месеца. А сега продължаваме с една реклама и се връщаме обратно тук с следващите ни теми. Останете с нас.